хора, днеска отваряме кутия на екстра, Match Tax Екстра, да. Match Tax Екстра Мегатин номер 1. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото и ако искате, пишете коментар. За мен не е проблем, най-важното е лайкчето и абонирането. Моля ви се, гоним 10 абоната, имаме 6. И лайк. Сега, едно да имаме да голци или рекли карта. Моля. Виж колко голци не сеш. Дано. Аз мисля, че ще има. Дано. Що? Нека да видим този пакет. Ама имам само един пакет и всичко е в него. Това лежи карта, май. А не, ето. Ето. Трябва да са 3 пакетчета за ред. Не знам, що има. Вижте колко е грамаде. Имаме. Трябва да е нещо. Нищо хубаво. Нормалните са 5000. Това са нормални само. Има обуми. Ето. Арда Гюлер. Тази е моя повторка. Тук пише нещо. Склад таблет, значи много. И специалните са доста. Ето. Това кой е? Тази не го знам кой е. Мидълфорд Шилд. И стотачка, ето. Астън Вила, вратар. Пишете кой е долу в коментарите. Моля ви, не пишете кога тя е обърна. Моля ви. Не преписвайте. Просто познайте и пишете долу в коментарите. Вратар, Астън Вила. Това е Лотаро Мартинес. Обърках. Мартинес. Вратар. Емилиано Мартинес. Ето, вижте. И хора, отворихме ги. Много карти, признавам се. Но не ни се падна да го Меси. Мисля, че е по-лесно, отколкото Маестро. Не знам, пишете, може да пиша. Хора, това беше за днес. Специалните карти. В Сила Парадайс имаше само една и аз я купих. Аз я купих. Не знам къде може да ги има другата. Отидете на Славейков. 1 или 8 марта. Тогава ще има. Ако не сте почнали сезон 23-24, 24-25, почнете го и след това почнете екстрата. При там него кутийки, мутийки, мега кутийки, гори и гариги. Всичко има. Даже има албум от 1999 и 5.
Това... Отидете там. Хубаво. Там много неща има. Хора, оставете по един лайк, да ви напомня, гоним 10 абоната. Моля ви се. Това беше от мен. Чао, чао.